Добър вечер на 14 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от днешния ден. С почетен плакет на Министерството на младежта и спорта бе наградена днес състезателката по самбо Мария Оряшкова за световната титла от шампионата на планетата в Южна Корея. Наградата ѝ бе връчена лично от министъра на младежта и спорта Красен Кралев. Професор доктор Веселина Михайлова и доктор Юрий Стоянов, доказани имена в гръдната хирургия, ще дават консултации в медицински център 1 Хисар. И двамата са част от екипа на МБАЛ Унихоспитал. Сдружението на диабетиците в Панагюрище днес отбеляза Световния ден за борба с диабета. Празникът започна в камерната зала на театъра с приветствие от председателя на Сдружение Диабет Зоя Минекова. Общинското ръководство изпрати поздравителен адрес към всички членове на Панагюрското сдружение. Пред пълната зала на историческия музей Панагюрище бе представена книгата на Ясен Христов «Панагюрище. Начало на промени. 1989-1991». Доцент доктор Атанас Шопов, директор на историческия музей Панагюрище, запозна присъстващите с бурното време в края на 80-те и началото на 90-те години на 20 век. Авторът на книгата, доктор Ясен Христов, се обърна към присъстващите с благодарност за проявеното уважение и емоционално разказа някои епизоди от началните години на прехода. Двама шофьори са задържани от пътните полицаи в региона през изминалото денонощие. Единият е 60-годишен мъж от Панагюрище. Проверката установила, че той е зад вулана с 1,53 промила алкохол. Освен това, колата му била с регистрационни табели, отговарящи на друго моторно превозно средство. Оборище Панагюрище продължава в следващия етап от турнира по футбол за купата на аматьорската футболна лига, след като елиминира от надпреварата Надежда Доброславци с резултат 3-1. На два пъти точен за войводите беше Кристиян Димитров, а веднъж се разписа и Николай Колев. Започват коледните пости. Те продължават до 24 декември бъдни вечер. Можем да ядем всичко, което е от растителен произход. Напълно се забранява консумацията на месо, яйца и млечни продукти. Ако по време на поста има по-голям християнски празник, се разрешава риба. Такива бяха новините на 14 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.